Добре дошли на събитието на iTrax, където ще видите цялата гама на Iveco. Това е 18-тонния Iveco Eurocargo, специализиран автомобил, създаден за ефективно сметосъбиране. Когато терена стане труден, идва ред на Iveco T-Way от iTrax. Iveco Daily от iTrax. Свежест от първия до последния километър. Здравейте, аз съм Ангел от Bosch. Това е нашия нов демонстрационен бус. Iveco, най-дългата база,